приятели, останете с мен днес, защото не преувеличавам, но днес ще правя едно наистина брутално наргиле, което се заслужава да видите как става и заслужава да го пробвате задължително. Любителите на кафето и на по-сладките вкусове са супер доволни, защото използваме микс от капучино и ванилия като аромати. В комбинация с една моя много тайна рецепта, течен шоколад, който намазваме по тютюна по чашката. Както виждате, наргилето изглежда доста интересно, особено като се комбинира с светлината, леда в комбинация с кафените зърна и ягодите правят просто една неповторима визия, която наистина ще грабне погледите на всички около вас и ще постигнете ефекта вау! Наргилето е супер вкусно и ви гарантирам, че ви хареса безкрайно много. Останете с мен! Както вече казах, днес ще правим едно само по себе си уникално наргиле. И не е уникално само заради готиния коктейл, който ще сложим във вазата, но уникално с това какво има в чашката. Обзавам се, че малко от вас са пробвали този метод. С много експерименти стигнах до него и ми хареса, затова ще го споделя с вас днес. Какво ни трябва за днешното наргиле? Нещо, което не сме ползвали до сега никога, и това е течен шоколад. Да, добре чухте, това е течен шоколад от магазина. Ваш избор какъв течен шоколад ще вземе. Предлагам ви да е кафяв, да не е бял, защото не съм пробвал с бял. Може да стане, но пробвайте с кафевия. Доста хубаво се връзва. Другото, което ми трябва, са два вкуса. Единия е капучино, другия е ванилия. Нещо наргиле е нещо наистина неповторимо и нещо, което наистина ще се хареса на хората, които са фенове на кафето и на по-сладките вкусове. Доста интересно. Пробвайте го, ако имате време. Като за начало ще започнем с подготвяне до тютюна, ще напълним чашката, за да може да сме готови с тази част и да може с спокойствие да започнем да пълним вазата, защото там ще отиде по-голямата част от времето за подготовка. Първата стъпка за подготвяне на чашката е да вземем течен шоколад. Аз първо ще си подготвя една кърпичка мокра тук, че ще се омажа целия. И с пръст вземаме малко течен шоколад, не прекаляйте, за да не почне да се стича надолу по чашката и в ствола на наргилето. И да се случи, не е проблемно, течен шоколад с топла вода се измива супер лесно. Както сме намазали пръста с течен шоколад, започваме бавно да намазваме чашката от долната страна. Равномерно. Ето виждате колко лесно се случва по дъното и по стените. Пак казвам, не прекаляйте, за да не започне да се стича надолу. Трябва ни тънък слой течен шоколад, колкото да подпомага с аромата си. Интересното е, че понеже го слагаме най-отдолу на чашката, ще започнем да го усещаме вече към средата на сесията, не съвсем в началото, след като топлината вече стигне до него и започне да го нагрява. Смеси с други аромат става нещо изключително брутално яко. Така, намазахме чашката, вземаме ванилията и капучиното. За тази чашка съм подготвил 5 грама ванилия и 7 грама капучино. Смесваме ги. Това е оптималното количество за тази чашка общо. И започваме да ги кълцаме както обикновено с кухненския нож. След като ги накълцахме, трябва хубаво да ги смесиме заедно и ги слагаме в чашката. Както винаги, ръсиме ги. Не натъпваме както обикновено. Ако от никъде не може да намерите тютюн с тези аромати, пишете ми, ако имам все още останало някакво количество, ще ви изпратя по аконт. Фейсбук страницата ми я знаете, отговарям винаги. Чашката вече е намазана с шоколада и е напълнена с микса от ванилия и капучино. Избързвам си пръстите. Слагаме един пласт фолио върху чашката. Добре опънато. И пробиваме на 3 кръга, както обикновено. Като оставяме по средата непробито пространство. Ето, пробих я. Сега можем да сложим коронката върху фолиото. И за сега да оставим на страна чашката, защото тя е готова. Започваме с направата на
коктейла и тук вече идва същинското майсторство и работа. Здравейте отново, след като приготвихме чашката, е време да започнем да се приготвим на коктейла. Във вазата, за това ще ни трябват някакви неща, ягоди нарязани на половина, кафена зърна и ситно натрошен лед, общо взето на сняг. Понеже няма машина за чупане на лед, направих го ръчно, слагате купчета в една такава турба и с един дървен чук млатите, докато не стане сняг. За по-бързо пълнене може да използвате такава импровизирана фуния. Гърлото от шена бира. Изрязал съм точно толкова, колкото да пасва в гърлото на моето наргиле. Малко излиза, ама. Време е да сипем малко от кафените зърна. Сложихме един слой кафени зърна. Продължаваме да сипваме лед още малко. Така, върху слоя с кафето сипахме още малко лед. И е време да наредим някакви ягодки по периферията за красота. Трябва да ви дълга щипка за тази цел, иначе ще ви е изключително трудно. Сложихме ягодите, сега остава да сложим още лед, след това още един слой от кафе и евентуално още един слой ягоди. След като напълнихме наргилето, с бавни вратливи движения вкарваме тръбата, но не трябва да напълваме, ако влиза трудно, защото има опасност да се счупи. Когато е роха кледа, сравнително лесно се вкарва тръбата. Няма особени проблеми, но все пак трябва да го правим много внимателно. Слагаме другите части на наргилето. И вече добавяме последни украси. Преди да го запалим и да го пробваме. Това е. Здравейте отново, ето че въглените на наргилето. Разпалено е, визията е брутална, а вкусът е още по-брутален. Направо не мога да ви го пиша. Задължително трябва да го пробвате. Надявам се да съм ви бил полезен и този епизод. Отново давам линк към моите приятели от Наргиле България, страниците във Facebook, където мога да поръчате такова наргиле. Напомням ви, че при 1000 subscribers ще има награда едно метално наргиле за някой от вас. Така че лайквайте видеото, ако ви харесва, subscribe бутончето, да не изпускате видеа. И естествено коментирайте, задавайте въпроси, аз винаги съм насреща и помагам с каквото мога. Бъдете живи и здрави и до следващия път. Чао!